Само ще помоля да има тишина, за да може да видите цялото това нещо, което ще се случи. Окей. Добре. Старт. Какво става, момчета? Какво правите, бе? При тебе, брат. Какво става, брат? Техна работа сега. Искам да пропусна нещо да ходим да се повеселиме нещо по студентски град. Искате ли? Ако те ходим на църква, момчета. Това пак с тия църкви седи мираме. Дай ходим нещо дискотеки, албум. Маните го това на Божния, бе, брат. Само на дискотеки и на това. Аре, няма да ходим. Момчета, по-хубаво нещо от църквата няма. Да, бе, това съм го това. Аре, мене студентски има не двете миличета. Яре? Ама хубаво ли са? Ти Яре? Ама какво ще правим? Помните да спорта, какво ще правим? Марио, бе, брат. Ема той няма книжка, Марио. Абе, ще открадаме на техните колата, бе. Ама как ще открадаме, брат? Спокойно, аз ще му звъна се... Ще я бутнем, така ще я бутнем да не се чуем. Спокойно, бе, техните са на работа, бе. Абе, момчета, не го кажете на такива работи. Стига, бе, няма го панем. Няма го панем, улица, спокойно. Да можеш да се разкажеш с нас. Аре, това. Ало, Копеле, какво правиш, бе? Нищо пак държа се. Аре да излизаме малко, брамчиме насам натам. Момичета. Ама с какво? Абе, семи на вашата колата, бе, нали са на работа, бе? Как ще бъде на нашите колата, бе? Абе, спокойно, бе, брат. Няма да те пара. Вас няма да те каме, спокойно. Добре, аре, взимам колата и вие лете към нас. Добре, аре, до 5 минути сме там, бе. Айде, бе. Пичове, какво става, бате? Ще забръчим малко, бате, що сте го взели това? Остана само амарите, какво да правим? Яре, ще го вземем. Само внимай. Какво става, бате? Как си? Бате, какво ще правим? Пари колата и тръгай, ама само пусни парното, нали, че е студено. Да, бе, бате, пуснал съм парното, само кажете къде отиваме. Отиваме студентски при няколко момичета познавам. Аре, бате, тръгваме. После дискотеки. Пари колата ми газва, бе. Добре, бе, само пусни нещо по-готино, се филмираме след. Аре, запускам музика, брат. Тън. Айде. Искате ли да ви пусне една Божна песен? Стига сте на Божи песни, бе. Мутни пъти, бе, само на Божи песни. Не стига, че те взехме, па и... Наноси. Стига. Аре, пускай, бе. Аре, да ги... Марио, дай каска, брат. Колко ме Тутка, бе! Давай, бе! Давай газ, бе! Това малко, дай газ. Килуар да пълним. Стига, брат, Не го слушай това, бе. Дай газ, бе. пичове, гледайте сега то как отминаваме. Аре, бате! Бате, вижте на просто хора. Дай газ, бе. Марио, живота ми е по-това. Стига, бе, брат, стига, бе. Марио, какво слушай това да бъде, е? Живот, бе. Изпревари го това, бе, изпревари го, бе. Аре. Малко по-бързо това, бе. Аре, бе, ето там съм газо тук, бе, брат. Дай газ, бе, дай газ, бе. Там съм газо до край, брат. До край. Аре, бате. Давай. Абе, спокойно, бе. И що завой, влези са трите. Аре, Дай, бе, Марио. Марио, кола, брат!
Момчета! Ники! Събуди се! Иване! Жив ли си? Господи, какво се случва? Моля те, Боже мой, помогни ни! Не казвай това име. Веси! Господи! Не казвай това име. Моля те, Боже мой, помогни Не ни! казвай това име. Моля те, Господи! Какво се случва? Момчета, живи ли сте? Ники! Какво да правя? Защо само аз съм жив? Какво да случва, Господи? Моля те, Боже! Моля те, Боже! Помогни ни, Господи! Моля те, Боже мой, знам, че това, което направихме, не беше редно, Господи! Знам, че това не беше по Твоята воля, Боже мой! Моля те, спаси ни! Моля те, Господи! Върни ги към живот! Вярвам, Боже мой, че Ти ще ни помогнеш! Моля те, Боже! Чакайте, те ли се свърши? Гърбави момчета, какво става? Момчета! Момчета, колата ме боли. Вижте колата. Ние няма как да не живеем в това. Как е възможно, бе? Момчета, казах ли ви, че този живот не е за нас? Казах ли, че трябва да почнем да ходим на църква, момчета? Вижте колата само какво състояние. Момчета, трябва да започнем да ходим на църква и да слушаме Николас, какво ми казва. Момчета, утре неделя, заповядайте от 10 часа на служение, ще видите новия живот с Бог, колко е по-хубаво от това нещо. Заповядайте, момчета. Църква стата на изцелението, там се чуят чудеса.